видите, днес получих този прекрасен уред термион на пулсар. Сега ще направим unpacking, за да разберем какво има в това кашонче. Инструкции, които ние не четем, защото би трябвало да знаем всичко по дефолт. И основната част, една хубава чантичка, която позволява безпроблемно носене и относителна защита на уреда. И какво имаме в тази чантичка? На първо място, зарядно за две батерии и адаптерче. Към тях, разбира се, идва USB кабел. Парцалче за почистване на лещите. Допълнителен окуляр, който предпазва окото от откат и същевременно не издава присъствието на стрелеца, защото, както съм имал случай, някой път животните виждат отражението на екрана, на светещия екран в лицето на стрелеца и това води до дискредитирането му. Резервна батерия, капачка за друга резервна батерия и най-вече стигаме до оптическия прицел, термоприцел. Както казах, това е термион с Германия валеща. Това е защитната капачка, която позволява да го предпазваме от влага, прах и удар, разбира се. Като разбира се, той е прахо и водоустойчив. Окуляра, който може да се регулира като диоптри, а отпред имаме регулиране на паралакса. Странична капачка, която не служи за настройка на уреда, а за зареждане на батерията, която е фиксирана в уреда. И още една възможност за батерия, където ще сложим тази, която идва в комплекта. Така уредът вече е с две батерии. Това странично колелце ни позволява да избираме от менюто различни функции, да влизаме нагоре-надолу и да потвърждаваме. Отгоре имаме още едно колелце, което обаче всъщност се разделя на три сектора. Пускане на уреда, обозначен със син цвят, увеличаване и намаляване на изображението и запис. Хубавото на този уред е, че той може да прави запис, както видео, така и фото и да записва и звука. С помощта на бутона за увеличаване на изображението преминаваме от двукратното, което е фиксирано, към 4-кратно, 8-кратно и 16-кратно. Повече от достатъчно, за да може да се направи изстрел на голямо разстояние. А как става той? На този уред може да бъдат заложени няколко профила, примерно 5 профила, с 10 подпрофила на всеки един от тях. Ако настроим уреда за едно оръжие, след това на тези 10 подпрофила може да заложим балистиката, като да речем на 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 и 500 метра съответно. И когато измерим разстоянието или знаем предварително каква е дистанцията, ние можем да заложим съответния профил, който да отговаря на съответната дистанция. И така да стреляме директно в целта, без да се налага да компенсираме и да повдигаме оръжието и съответно да стреляме по скала. Въпреки, че този уред има и тази възможност, може да се стреля по скала. Предстои ни да направим тестови стрелби. За сега всичко добро от нас и на Слука. Пазете барута сух!